Само за първ път. Много е гадно да си в надвис и да отключиш въжето първо от болта, защото аз сега малко ми с роската не знам ти залиташ и повличаш осигуряващия. Само за първ път. Аз мисля, мога да играя в двете категории. Така, нали? Ти си е така, брат. Имам слънце. Няма дъжд. Абе аз. Стаси, има слънце. Това не е добро. Не. Казах кой всички са и ме проверих. Не, сега се включвам, аз гледам само. Не. Ще се стана да гледам, се включа и друго е... Много лесно, просто премяташ. Няма. Седи го, вече се баница е. Трябва да усера, сега го е свързал с въжа. Не можеш да изпускаш. Не мога да спускаш отгад. По-долу дясно трябва да ти е по-ниско. Те в болда момент пак е супер. Те като си гол и трябва да включиш една принца, включиш, тя да намериш другата къде е, тя не са на едно ниво, включваш. Дясно имаш около 20 см. Ясно на дясно голяма дупка за дясно. Дясно е китал. Не си цялата ръка и с дясно се тръгни над въжето. Там трябва да е зелената ръка. Имаш с дясно. Супер, обаче. Минава. Айде, така! Ето виж и под нея беше другото, след това ти се Виж. Точно там, да. Просто се причинта се не Абе, днеска перценти на регенерация. Това много е Виж? Ти високо дясно. Като говориш с това, не намираш папи, не намираш папи. Проблема е с въжето, да работи с такъв инвентар. Намираш всичко като водиш. Веднага го намираш. Загребеш и ти гледам просто. Стъпай се спокойничко и виж следващото включване първо. Прецени го. Откъде ще включиш? И аз доста ще се кача нагоре. Смело. Може да включиш отдясно. Да. Не. Там. Вие да века.
хващай тоя хладилник. Високо. Високо. Айде, изправи. Още. Браво, точно така. Изправи. Изправи. И сега включвай. Браво. Скочи въжето с Да? Има ли там една примка? Стая ли? Да, те махна ли? Зими с тебе, нали така? Да? Зими с тебе. Дай! Айде, излизай отгоре, излизай. Стъпвай отгоре. Моля? Стъпвай спокойно на тази тераса. Чакайте тук. Не я притеснявай, няма не си пречи. Тук, тя води и той се притесня. Той се е седнал. Ей, седнал. Искам да е така. Тя е. Браво! Повърни се. Тя е родена за оптимистка. Тя има много включвай, включвай. Имаш примка, Ани, не пропускай примките. Това ли? Да. Тук? Къде тук? Да, е друго. Включи се първо. Да. Що ми има моя. там? Тя защото той се отключи. Аз не знам, че там има. Тая не е ли от долния? Да, що ми има? Ти се проверила, включвай! Ани, прецени ти какво да правиш, не ми слушай нас. Щом има друг клин, включваш него. Левия. Колко примки ви трябва? Аз тази не я виждам. Си една горница. Той е пък светли изключи. Само виждам и се включва. Правилно, защото аз не виждам. Ай. Ай. Ани ще води маршрутите на братца. Аз трябва да включа на рогата. Просто прехвърляш въжето през нея. Като урок на Овен. Да. Качи си се спокойно горе по-удобно. Няма значение. Отляво надясно Защото то включвай. няма. Сигурна ли си, че отляво надясно? Да, за да се успореди въжето. Аз от коя страна трябва да съм? От ляво или от ляво? Тази. Добре, тази. Обратно. Аз се усетих. Айде. Събирай се, примко. Сяда, без да казва. Дясно виждате ли? Дясно. Мислената дрънка. Да, това е, защото разчита само на себе си. Има, първо да кажеш обери. Нали, за да знае другия, че ти си свършил. Не знам къде е посланец. Дръж! На описко не се чува. Дръж! Сещам за един случай, в който Катерина Намалевица и Казвай ми надолу. приятел с приятелката си, те си викат буба. И в един момент се чува бубе, обери! И приятелката му обира. Той примерно е 1 метър преди Аз клина. първо на 6. И вика, бубе, отпусни! И тя отпуска.
И в един момент той всеки това работа и само се чува. Да му еба майката, колко кубета има на тази стена! Така че някои си пулкат, други си паткат. Това е просто няколко такива алпийски неща, къде се преориентираме. Да. Ако е вече толкова разпространен спорт за катерене в България, нямаше въобще да се... Благодаря. Да научи от човек патагонец. Започнат катерене с терабълни. Само се тогава в България тук няма такава възможност. Отдолу. Централна стена, а слизат... Не е колкото и оземите. Не, аз целта ми беше в началото за да катерам централно на Враца, трябва да имам ниво. И аз... Това не е алпийско поведение. Да, и не говорим Аз точно тази част на влияе. Това е малко прекалено специално. Да, ма, не, аз си Долу, цели. То там е пасажа. Но тая малката и да дигнеш краката и да панеш отстрани. Абе има няколко пасажа от вас. Бе, нагоре май толкова нема. Не, мен е Които всяките залепих пръстите ми е по-добре. Тебе болят ли те на това? Еми кожата ме боли, тя не ми се улепва. Те си се набили. Набили са ти се. Като катериш много на такой, той ти се набива и почва да те боли. Точно, да. което е много, нали, как ще ви закачат. Шоферите... Това се връзка по отношение на зулената. Ема ти можеш да паднеш и от заклещено положението, да. Което е... Да. И те се... Поставя се според релефите. За да се намали криенето на въжето. Търката, да. Търката дигни. Да си стабилно. Като част от балата. Така мога да изпуснеш, а иначе ще ти отиде на зоната. Няма време за помня. Чакай да не говорим много. Сега сме заговори за алпинизъм, да не стане катерене. Сме катерли тук.
неподходящи условия, което пак е лъжинска история. Да, защото ти като си на стена, да те кланат дъждове, бури, всичко може да те клане. И трябва да се прави. Знаеш ли, където Милио е закупил Друго също. това е в България. Може да се също директно. И вика, купил съм на хотеля съм в Гази. И Какво става? Редиш ли на опашката? Редим се на една дълга опашка. Давайте другите. Идва, ето това, нали? То трябваше Стаси да е за луничка, да е по-леките. Не бе, няма нищо. Ето сега там тя ще мине тази, как се казваш. ти си моята чиста съвест. Щях да кажа не чиста, ама се сетих. Позитивно се сетих за вече. Ама за движение сте Значи да ви успокоя, бирите съм ги сложил под колата, няма. Да събират масло. Няма, почивай горе. където Като стигнеш до там, пак ще има. да, където ти е най-удобно. Да, например, нали, случаят с най-важното. Отне най-добре е отясно. Всички видя, че отясно е Катери се? цяло време само да е пред себе. Само не пускай нещата. От толкова зад. Един път. Ще ме изкачем в нет. То там боли в момента. Да, съгласен. Мата наистина ще вали. 4 са за десни. Чай направим наистина едно водене. Евентуално ли ще правиш? Има още една отгоре. Бе, 5-6 примки макс. Няма да правим отгорна. Турбосилен ставам, следващите 2 метра избиваме течка, се приближиш до примката и си представяш този път това трябва да падна още 2 метра на долу. И малко да бере 5 метра. Точно за кристан телевизора, както от мен. Аз те накадуш тук. И за мен е така, разкачвам се, закачам и ставам много голем мъж. Страхна ли ме мен? Не. Мен страхна ли ме като бях на това? Сега ли го изкара? Я взема да снимам. Аз съм пуснал фото, видеото да Така. Стъпвай вече с 10 горе на това тревата. Така. Проверявай се на крака. Айде. Да, супер. Пак сгина он от снощи. Какво да правиш? Цялото време просто да се чувстваш стабилно настъпила. Ръцете, изправяй се на тия стъпила. Днеска времето е много добро за снимка.
Да. Супер. Да. Браво. Ай. Сега мисля, че си надясно. И мисля, че си там и на всички. Да. Аз за това обичам. Добре, всичко е наред. Ай. Стъпвай, има стъпки. Да просто ги виж къде си. Където прецени тя трябва. Тя усеща своя. Стъпвай, където е най-стабилно. Няма да чекай да те горе. Минава. Да. Всичко е наред. Имаше един момент, в началото, Стъпвай сега. Браво. Браво. Навирай се сега там. Удобно. Да, браво. И сега се изправиш на този десен крак и хващаш по-високо. Ти имаш сила да хванеш. Да. Там дясно. Дясно. Нека само да. Нагласи се, сега си сами. Да, браво. Чуваш? Наместваш тялото. Добре, една дълга лента. Педалче. Сега може да си починеш. Горе всичко е много удобно. Да, малко силово ще излиза. Да. Браво, супер. Самите ми джаджи, щраковете там, карабинерите се наместиха. Решихме вчера. Не е достатъчно малък за телевизор. Супер. И сега стигни до левия школ. Да, аз ти дам, само. Само там по-бързо. След това горе да хванеш леви. В София няма. С колената на дясно. Там ли? Повече с бебета. Защото аз по принцип имам ден за качество, не му е ден за катерене. Трябва да размени някакви телефони. Това сега по-приоритетно ми е да вземем размисъци, но... Ще снимаме, не забелязваме. На 26. Оставам след Забави да иде. Нашата част. Той си трябва да свърши юни месец, и след юни мога да се катерене. То куче си седил дълго. Трябва да закачам при... Не, да гачката. Симон дълго се катеш. Какво натичаш? Трябва да си отдясно. Който вънжи... Аз съм отдясно. Да, на рогата. По принцип обери трябва. Обери. Добре. Ай, сега се събирай прим. Имаше едни курсе, слушаха обери, иначе да ги... Надолу ли? Чуя се как трябва на въжетата си дам. Дясно. Нали, за да са успоредни горе въжетата, трябва да си отдясно. Да,
Нали горе всичко. Бе, това служебно въже. Чакай. Наше. И той е супер удобен. Нещо да се Ами, казвай ми. Аз може да нещо да искаш да висиш, да оглеждаш. много съм доволна. Колко съм ръчката. Берам всички гадости. Нервен действен, нали? И даже това казвам, като намучи някой френд, най-навътре аз едвам го изваждам, примерно. Или клема и да. Да е сигурен, че няма Колко съм се борила с една джачка. Това много гадно бях си изкривил. Едно слънце на пекто. Мъка. Спекулацията, колко следен? Абе, 6 лет. Аз съм след него. Жукатерих ли с това 6 лет? Да, първо и други. Защото идва. Видяхме. Иде. Ти ли е Дима? Но мисля, че... Тя следна. А ти с друг. Сега ми ги само. Аз съм назад с ролската партия. Следния си. Winter is coming. Rain, just thunderstorms are coming. Смятаме, че ще го изгледаш на смятаме, че вдъхне така на пан. Време ти ми кажеш, не е върши. Ох, изгорех. Много ясно. Моят работно. Как ми запад? Браво, той е. Браво. Искам да ви кажа, че не че хваля клуба, ама в принцип толкова рано на скали, много рядко. Толкова рано. Не, нямам предвид датата, имам предвид толкова рано във вашия катерачески опит. Не, нямам предвид. Тук ми на мене, то се вали. Можеш ти приготвиш се за да Ми сега ще почне да ме вали, след ще го Няма да те вали, бе. Не, бе, ще го замеря. Шина. Следващия път енергия за... Абе, ако ми завали, какво правим? На повечето пещери капят има причина, няма става с гитера. Тя не че сега става. Много западна, няма да има такива. Ти не беше ли сплаваш? Беше след. Като завали отвънка, почва да вали и вътре. Защото е тавана и отвора. Ай, по-бързо се перете. Радичката много пътеги, че те прави страшно този. Някой желаеш да ме падне на музиката? Не. Всичко е така внимателно проверено. няма да падна. Аз направих невъзможен компромис, за да го изглеждам грозно време.